получи доверието на Николай Киров, Томислав Йорданов за гостуване, за домакинството срещу Славия. Не седна на резервната скамейка. Ще влезе в игра, обаче вероятно след това опасно нападение на Левски. Ще завърши ли то с гол? Отговорен не. С ценна намеса. Ромарио му дава подкрепа, също въжи за Серкан Юсин. Хубаво пропуска към Спас Георгиев, който не се бави и стреля с левия крак. Първи точен удар за Берое. Играчи с бели фланелки. Въпреки това атаката на Берое продължава. Серкан Юсин към Густаво Каскардо. Той центрира Калоян Кръстев. Удар с глава на Калоян Кръстев. И добра намеса на Петър Девърлиев, който след това много Ердимара. И сега Серкан Юсин. Добре видя Густаво Каскардо, който пада в наказателното поле. И това е дуспа. Без замислене Георги Давидов показва бялата точка. Немалка част от вас, уважаеми зрители, си спомнят тимовете тогава, водени от Петко Петков като наставник на домакините. Димитър Димитров предвождащ гостите. Среща, в която успеха за Берое бе подсигурен в 88-та минута, а в 25-та в днешния дуел Зарали излизат напред в резултата. Франческо Селесте не успя да се справи от 11-те метра. Нещо повечето, тези контратаки на Берое са много опасни. Сега Вини Триболе остана под топката. Густаво Каскардо центрира в наказателното поле и резултатът е 3-0. Майк Севайл с второ попадение. Само в рамките на няколко минути можем да кажем, че беройци решават всичко в тази среща. Бой едно е сигурно, беройци ще играят с изключително голямо спокойствие и ще правят ето такива контратаки. Отново Каскардо, този път към Вини Триболе, удар на Вини Триболе. Тук истински късмет за Славия. Беше отбор, който комбинираше повече. Държеше топката в свое притежание, но без ясна идея как да превземе вратата на Родриго Ачинели. Комбинира сега с Ертан Тумбак. Центрирането на Ертан Тумбак не намери негов съотборник. Густаво Каскардо с поредни добри действия. Само че Емил Мартино се притече на пол. С други думи, пред собствена публика Берое все още дори не е допускал гол във вратата си. Много добра е контрапресата на старозагорци. Бързо успява да отнема топката и то в зона, и които застрашават. След което и нарушение срещу него. Не, няма такова. Каскардо влиза в наказателното поле. Чочев избива първото подаване. Нова ситуация пред Даниел Номов този път. Густаво Каскардо, остра топка, удар с глава към вратата на Александър Любенов, неточен. Към далечния край на наказателното поле праща топката, цунами с глава, много близо Левски до второ попадение. Всички тези изброени резултати и за Берое, и за Пирин със сигурност правят домакините фаворит в днешната среща. Ще бъде любопитно как ще се развие тяхната игра, при положение, че в последните два двубоя трябваше повече да се защитават, а сега втора опасност пред дали пък крилото на Берое извърши нарушение в наказателното поле. Няма сигнал, играта продължава, домакините си върнаха топката. Каскардо с центриране към Вини Триболе. Вини Триболе е много опасен и с играта с глава. Сега и Абу се правеше на разсеян. Айто го и центрирането. Отново претенции на домакините. Този път за игра с ръка на Мартин Пачев.